А рождението на Исус Христос стана така. След сгодяване на майка му Мария за Йосиф, преди още да бяха се те събрали, оказа се, че тя е непразна от Светия Дух. А Йосиф, мъжа й, понеже беше праведен и не желаеше да я осрами, поиска тайно да я напусне. Но когато намисли това, ето, ангел Господен му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да приемеш Мария, жена си, защото заченалото се в нея от Светия Дух. Тя ще роди син и ще му наречеш името Исус, защото той ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който каза: ето, девицата ще зачене в утробата си и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което значи с нас е Бог. Като стана от сън, Йосиф направи това, което му бе заповядал ангелът Господен. Той прие жена си Мария и не я познаваше, докато тя не му роди първородния си син, и той му нарече името Исус. Като се роди Исус в Витлеем юдейски по времето на цар Ирод, ето, мъдреци от изтока дойдоха и казаха: къде е царят, който се е родил, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути твърде много в сърцето си, извика тайно мъдреците и узна от тях точно за времето и мястото, когато се бе появила звездата. И като ги изпращаше в Витлеем, каза им: идете и разпитайте усърдно за младенеца, и когато го намерите, извикайте ме да дойда и аз, да му се поклоня. И те послушаха царя си и тръгнаха, и звездата на изток вървеше пред тях и се спря точно на мястото, където се бе родил младенеца, и те влязоха там и намериха него и майка му Мария и паднаха да му се поклониха и му поднесоха дарове злато, ливан и смирна. И като получиха на сън откровение от Господ, те не се върнаха при цар Ирод, а тръгнаха по други пътища към своите домове. И когато си отидаха, ето, ангел Господен се явява на сън на Йосиф и му казва: Йосифе, стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет, защото цар Ирод търси да погуби душата на младенеца. И Йосиф стана, взе младенеца и майка му и тръгна към Египет нощем, за да се сбъдне казаното от Господа чрез пророка: от Египет повиках сина си. А цар Ирод, като се видя подигран от мъдреците, се ядоса в сърцето си с твърде голяма злоба и прати да избият всички младенци във Витлеем от 2 годишни надолу. Всичките бяха изклани. Майко! Крийте децата долу, всички изклаха, не виждате ли ме? Не пипай тоя дет, не искам да свана, вдигай горе, ма! Какво направим? Чува в рама, плаче ридание и писък голям. Рахил плачеше за синовете си и не искаше да се утеши, защото вече ги няма.
Ето ангел Господен се явява на сън на Йосиф в Египет и му казва: Йосифе, стани, вземи младенеца и майка му и се върни в Израилевата земя, защото измряха тези, които търсеха да погубят душата на младенеца. И Йосиф стана, взе младенеца и майка му и се върна в Израилевата земя. В уния дни дохожда Йоан Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: покайте се, защото приближава Царството Небесно и пригответе пътя на Господ. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, а този, който идва след мен, е по-велик от мен. Той ще ви кръсти със Светия Дух и с огън. И ето идва Исус да се кръсти при Йоан на река Йордан, а Йоан му казваше: аз трябва да се кръстя от тебе. Ти ли идваш при мен? А Исус му казваше: остави сега. Трябва да изпълним всички истини. И той го пуска и се кръщава при него и излиза бързо от водата. И ето, небето се отвори и Светия Дух слизаше оттам като гълъб. И ето глас от небето: този е моят възлюбен син, у когото е моето. Благоговение. Тогава Исус бива заведен от Духа в пустинята, за да бъде там изкушаван от дявола. И пости той там 40 дни и 40 нощи, но накрая огладня. И ето идва при него изкусителя и му казва: ако си Син Божий, накарай тези камъни да станат на хлябове. А Исус му отговаря и казва: писано е, няма само с хляб да се хранят хората, а с всяка дума, която излиза от устата на Господ. Тогава го завежда дявола на покрива на храма и му казва: ако си Син Божий, скочи от тука и твоите ангели ще те хванат и ти никак няма да нараниш нозете си. А Исус му отговаря и казва: няма да изкушаваш Господа твоя Бог. Пак го завежда дявола на една твърде висока планина и му показва всичките градове по земята и тяхната слава. И му казва: всичко това ще бъде твое, ако паднеш и ми се поклониш. А Исус му отговаря и казва: махни се от мене, Сатана, на Господа ще се покланям и на моя Бог само ще служа. И дяволът го оставя. И ето ангели дойдоха и му прислужваха. Заиграло лъненце, не било лъненце, не било детенце, рипкадай. Тогава Исус се качва на една твърде висока планина. Идват при него много хора и учениците му. И той отвори устата си и започна да говори, като ги поучаваше така: блажени бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени плачещите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове на Бога. Блажени гонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно.
Блажени вие, които ви хулят и бъдят заради мене. Вие сте солта на земята. И ако солта изгуби своя вкус, какво тя ще соли? Тя не става за нищо, трябва да бъде хвърлена на пътя и там да я тъпчат хората. Вие сте светлината на този свят и никой не запалва светило, за да го сложи под крина, напротив, слага го на светилник на високо, за да свети той на всички в тази къща. Такава да бъде и вашата светлина и да осветява пред вас всичко и вашите добри дела за славата на вашия Отец, който е на небесата. Чували сте да казват на древните: не убивай, защото който убива е виновен пред съд. Аз пък ви казвам, който се гневи на брат си безпричинно, той вече е отговорен пред съд. И който казва на брат си безумец, той е отговорен пред върховен съд. И който казва на брат си смахнат, той е отговорен пред гената огнена. Помирявайте се със своите врагове скоро, докато сте още на път към съдилището, да не би някак си вашите врагове да се съюзят със съдията и той да ви прати в тъмница. Истина ви казвам, няма да излезете оттам, докато не върнете и последната монета. Чували сте да казват на древните: не прелюбодействай. Аз пък ви казвам, който поглежда към жена с пожелание, той вече прелюбодейства с нея в сърцето си. И ако дясното ти око те съблазнява, извади го и ги изхвърли от себе си, защото по-добре е на твоя час да загине, отколкото цялото ти тяло да бъде хвърлено в гената огнена. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи и изхвърли от себе си, защото по-добре една твоя част да загине, отколкото цялото ти тяло да бъде хвърлено в гената огнена. Чували сте да казват на древните: който оставя жена си, нека да й даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, който остави жена си не по причина на прелюбодеяние, той я кара да прелюбодейства. И който спи с оставената, той прелюбодейства. Чували сте да казват на древните: око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам, не отвръщайте на злото. И ако някой ви удари плесница по едната страна, вие му обърнете и другата. И ако някой иска да вървите с него 1 миля, вие вървете с него 2. И ако някой ви дава на съд, за да ви вземе ризата, вие му дайте и връхната си дреха. И не отвръщайте лице от този, който иска взаем, и давайте на този, който проси. Чували сте да казват на древните: обичайте ближните си и мразете враговете си. Аз пък ви казвам: обичайте враговете си. Молете се за тези, които ви хулят. Правете добро на тези, които ви обиждат и гонят, защото само така ще се наречете синове на вашия Отец, който е на небесата, който създаде своето слънце и му позволи то да свети еднакво на добри и на лоши и праща еднакъв дъжд на праведни и неправедни, тъй че бъдете съвършени, както е съвършен вашия Отец, който е на небесата. И когато правите милостиня, не тръбете пред себе си, както правят лицемерите, за да ги хвалят хората. Истина ви казвам, те вече получават своята награда на небесата. Но когато правите милостиня, нека дясната ви ръка да не знае какво прави лявата, за да бъде вашата милостиня скришна. И който вижда на скришно, той ще ви въздаде наяве. И когато се молите, не бивайте като лицемерите, които обичат да застават по синагоги и кръстопътища, за да ги виждат хората как се молят. Впрочем, не правете като тях. А когато се молите, влезте в своята скришна стая, заключете се там и се помолете на вашия Отец, който е на скришно. И той ще ви въздаде наяве. И когато се молите, не бивайте многословни, както правят езичниците, които си мислят, че в своето многословие ще бъдат чути. Впрочем, не правете като тях, защото вашия небесен Отец знае от какво имате нужда, още преди да сте го поискали от Него. И когато се молите, казвайте така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния хляб дай ни днес, прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници, не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое е царството, силата и славата до вековете. Амин. И ако прощавате греховете на ближните си, и на вас ще ви бъде простено. Но ако не прощавате греховете на ближните си, и на вас няма да ви прости небесния Отец.
Не събирайте съкровища на земята, където крадци ги крадат и където молци ги разяждат и ядат. Но събирайте съкровищата си на небето, където крадци няма как да ги крадат и молци няма как да ги разяждат и ядат, защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Светило за човешкото тяло е окото. И ако вашето око бъде чисто, и цялото ви тяло ще бъде в светлина. Но ако вашето око бъде лукаво, и цялото ви тяло ще бъде в пълен мрак. Впрочем, ако всичката светлина, която носите в себе си, е тъмнина, то колко ли голяма ще бъде тогава самата тъмнина? И защо казвате за тялото си какво ще ядем и какво ще пием? Погледнете птиците небесни, те нито сеят, нито жънат, нито в жътници събират, но вашия небесен Отец ги храни. Не сте ли вие много по-важни от тези птици и защо мислите какво ще облечете? Взрете се в полските цветя, как растат. Те нито копаят, нито се трудят, но истина ви казвам, дори Соломон в цялата си слава не е бил толкова красиво облечен, както тези полски цветя. Тъй, че не мислете какво ще ядете, пиете и облечете, защото това търсят езичниците, а вие търсете най-напред Царството Божие и Неговата истина, а всичко останало ще ви се даде. И не мислете, моля ви, за утрешния ден, той сам ще се грижи за себе си. Достатъчно злоба и ужас има във всеки един ден, който ние преживяваме. Не съдете, за да не бъдете съдени. С какъвто съд съдите, с такъв ще ви съдят, с каквато мяра мерите, с такава ще ви се отмери. И пак ли виждате сламката в окото на ближния си, а пък във вашето око има греда? Лицемерец, умахни първо гредата от своето око и ще знаеш как по-добре да махнеш сламката от окото на ближния си. Не хвърляйте светинята на кучетата и не давайте бисера си на свинете, за да не го стъпчат с нозете си и когато се обърнат към вас, да ви разкъсат с зурлите си. Искайте и ще получите, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска получава, който търси намира и който хлопа му се отваря. Нима между вас има човек, който ако синът му поиска хляб, той да му даде камък, или ако синът му поиска риба, той да му даде змия. Впрочем, правете на хората само това, което искате и на вас да ви бъде направено. И минавайте през тесните врати, защото широки са вратите и просторен е пътя, който води към смърт. И много минаха през него, и защото тесни са вратите и тесен е пътя, който води към вечен живот. И малко хора го откриха. Пазете се от лъжливите пророци, които идват към вас в овчи кожи, отвътре са вълци грабители. Впрочем, по плодовете им ще ги познаете. Не се бере смокиня от репе или грозде от тръни. Доброто дърво дава добър плод, а лошото лош. Не може доброто дърво да дава лош плод или лошото дърво да дава добър плод. Лошите дървета ги отсичат и хвърлят в огъня, тъй, че по плодовете им ще ги познаете. И тъй, който слушате си мои думи и ги изпълнява, аз ще оприлича на разумен мъж, който построи къща върху камък и ето, заваляха дъждове, придойдоха реки, задухаха ветрове и напряха тази къща. Но тя не се срина, защото беше върху камък. А който слуша тези мои думи и не ги изпълнява, аз ще оприлича на неразумен човек, който построи къща върху пясък и ето, заваляха дъждове, придойдоха реки, задухаха ветрове и напряха тази къща. И тя се срина, защото беше върху пясък и нейното сриване беше голямо. Така говореше на хората Исус, който беше Христос, което означава Месия.
можеш да ме излекуваш? Искам, разбира се. И той протяга ръката си към него, поглежда към небето, благослави и ето, той веднага се излекува от проказата и казва: хей, да, няма нищо, бе, той му казва: не дай да казваш на никога. Той отиде и разказа на всички: учителю, моля те, пусни ме да отида да погреба баща си, оставя и мъртвите да погребват своите мъртви. И тръгвай след мен. И ето влизат в кораба той и учениците му, но голяма буря настава в морето и вълни започват да заливат кораба, а той спеше. А учениците му много треперят и казват: да, оле, какво ще правим, загиваме тука, ставай, моля да ни спасяваш, Господи, ти баща ти, майка, нали дете се вика. А той се събужда и вика: бе, какви хора сте вие, бе, защо крещите непрекъснато, какво искате вие, бе? И ето повдига ръката си, поглежда към небето, благославя и веднага стихват бурите. И те не знаят какво да кажат и казват само: бре, цък, какъв ли е този, на който и земята, и водата, и небето му се подчиняват, като стигат на отсрещния бряг, идват срещу него двама хванати от бяс. И бяха толкова свирепи, че никой не смее да приближи към гробницата, от която те излизат. И те му викат: какъв си ти, бе? Защо идваш при нас, ти, бе? Сине Божий, нали? Да ни мъчиш тука без време. А далече пасеше стадо свини. И бесовете в тези двамата му говориха: моля ти се, Господи, моля ти се, бе, ако не изгониш от тези двамата, пусни ни да отидем в стадото свини, моля ти, бе, да поосвиним там малко нещата, моля ти, бе, моля ти, пусни. А той каза: идете! И те веднага сумш, отидаха в стадото свини. И се сурна стадото надолу по планината. И всички свини паднаха в морето и се издавиха в водата. А свинарят: моето стадо се издави в морето. Сега трябва да го плащам. Аз нямам пари, какво да правя по-хубаво да ида. Когато нечистия дух излезе от човека, той ходи по безводни места и търси покой, но не може да намери. От която съм излязъл, и се връща в душата на този човек, която е тази къща, и я намира чиста, изметена и подредена, и извиква той: още 7 духа, много по-зли от него, и живеят в този човек. И последното му състояние става много по-страшно, отколкото предишното. Учителю, пусни хората да ядат, защото времето напредна и мястото е пусто. Не мога да ги пусна да ядат. Вие им дайте. Какво ме занимавате с глупости тука? Ама ние нямаме нищо, бе. Имаме само 2 риби и 5 хляба. Добре, сега идвам. Чик, дайте ми ги тука. Взима, поглежда към небето, благославя и дава на всички да ядат. И те ядат и се насищат. А тези, които ядоха, бяха 5000 души. Без жените и децата, и дигнаха оттам 12 пълни коша с остатъци от хляб. И после той отиде на една висока планина, да се помоли там насаме. И когато отиваше при учениците си на кораба, той ходеше по вълните. А Петър се оплаши първо и казва: ужас, призрак идва насама. Той казва: не бойте се, аз съм. Учителю, ако си ти,
свикай ме и аз да дойда при тебе по вълните. А той му казва, ела, и ето двамата вървят. Но Петър се оплашва от вятъра и започва да потъва. Той го спасява и казва, маловерецо, защо се усъмни? И ето, стоят смирени в кораба и никой не смее да каже нищо. Учителю! Айде помилуй малко и мене, бе! Айде стига вече и ние да разберем малко от тебе! Ами ти, баща ти, майка, айде малко вече, дай тука, бе! Водя ти сина си, който хванат от бяс! Виж го на какво прилича! Гледай му, това син ли е? Какво е това? Гледай го ми, то ми се подига вече от него, бе. Ходи във вода, пада в огън, пада, гори се тук, свърши всичко. Ми жена ми нема. Води ми го при учениците. Ами мен нищо не можаха да направят. Айде, молите се, бе. О, хора извратени и маловерни, до кога ще бъда аз с вас, бе? До кога ще ви търпя? Повдига лице към небето, благослави и ето. Учителю, защо ние не можахме да го изцелим? Защото във вас няма вяра. Защото в нас няма вяра. Ако имаше във вас вяра, колкото едно синапено зърно, вие щяхте да кажете на тази планина, примести се от тук там и... ето тя вече се преместила. И няма да има за вас невъзможни неща. Върни се, моля всичко. Учителю, а кой ще бъде най-велик в небесното царство? Тогава той изправи пред тях едно дете и каза, истина ви казвам, ако не се смилите в сърцето си и не станете чисти като това дете, никак няма да влезете в Царството небесно. Но внимавайте да не приластите някой от тези малките, които вярват в мене, защото тогава по-добре да не бяхте се раждали. Горко на света поради съблазните, защото съблазните трябва да дойдат, но по-горко на онзи, чрез когото съблазните идват. И тъй, пазете се да не приластите някои от тези малките, защото истина ви казвам, техните ангели винаги гледат лицето на вашия Отец, който е на небесата. И като наближиха към Иерусалим, те влезоха в едно малко село и той каза, идете там и ще намерите ослица и осле и донесете ми ги тук. И ако някой ви каже за какво са ви, вие му кажете, че те са потребни на Бог. И те изпълниха това, което той им нареди и донесоха ослицата и някои събличаха дрехите си и постлаха ослицата и той седна върху нея, а други постилаха с дрехи пътя му, а други сечаха клони и с тях постилаха пътя му. И така той влизаше в Иерусалим и децата го посрещнаха там и викаха, слава на сина Давидов, идваш в името на Господ. Осанна, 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 осанна. Осанна, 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 Осанна,
влезе в храма, изгони оттам търговците, обърна масите и ми каза: ето това е моят храм. И той е за молитва. А вие го обърнахте на вертеп. И излезе от храма и дойдоха при него куци, сакати хроми, и той веднага ги изцери и гледаше сградите на храма и казваше: истина ви казвам, няма да остане тук камък върху камък и всичко това ще бъде сринато. Учителю, а какъв ще бъде белегът за твоето пришествие? Пасете се да не ви прилъсти някой, защото много лъжливи пророци ще се появят и ще прилъстят мнозина. И ще чуете много слухове за войни и боеве, но това няма да бъде още края. Това ще бъде началото на болки. И ще чуете за глад, мори, трусове. И ще възстане царство срещу царство и народ срещу народ. И много хора ще се намразят едни други. И много лъжливи пророци ще прелъстят мнозина. И много хора ще се предадат едни други. И понеже ще се увеличи беззаконието, ще изстине любовта. И понеже ще се увеличи беззаконието, ще изстине любовта. Но този, който устои, ще бъде спасен и ще проповядва това Евангелие по цялата вселена. И тогава ще дойде края. Тогава слънцето ще потъмне и луната няма да праща вече светлината си. Тогава звездите ще изпадат от небето и силите небесни ще се разклатят. Тогава ще се появи знамението на човешки син и ще се разплачат всички хора по земята. Тогава ще дойде края и той ще изпрати своите ангели с грамогласни тръби да съберат своите избранници от четирите посоки на вятъра. Тогава Царството Божие ще се оприличи на 10 девици, които отивали да посрещат младоженеца. 5 от тях били мъдри и взели масло за своите светилници, но 5 от тях горките така не били много мъдри и някак си не взели масло за своите светилници. Но понеже младоженецът се бавеше, те задрямаха и заспаха, но понеже младоженецът се бавеше, те задрямаха и заспаха. И ето, посред нощ се чува вик: ставайте да посрещаме младоженеца, бе! Хей! И те тръгват и айде сега неразумните почват да викат на мъдрите: дайте ни от вашето масло, защото нашите светилници гаснат. А мъдрите им казват: ама да не би някак си да не стигне и за нас, и за вас. Я вие така по-добре идете и си купете от магазина най-добре. И те отиват и си купуват. И младоженеца идва и готовите влизат в сватбата. И вратата се затвори. И после идват другите и казват неразумните: господине, господине, отвори ни, бе! Ние сме дето уж път, нали, да посрещаме, пък то няма масло, пък то гасне, па до магазин. А той им казва: извинявайте, кои сте вие? Аз не ви познавам. Тъй, че моля ви, бъдете будни, защото не знаем нито деня, нито часа, когато ще дойде Син човечески. Ето, след 2 дни идва Пасха и идва времето, когато Син човечески ще бъде предаден на разпятие.
се събраха първосвещениците, книжниците и фарисеите на гости у Кайафа и решиха да хванат Исус и да го предадат на съд и смърт чрез някакво лъжливо обвинение. И казваха си, нека минат празници, за да не се сърдят хората. И ето, идва към тях един от 12-те му ученика на име Юда Искариот и казва им, какво ще ми дадете, ако ви предам Исус? А те му отговарят, 30 сребърника. През първия ден от празника безквасници идват към него 12-те му ученика и казват, къде искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата? А той им казва, идете у града у еди кого си и кажете, учителят каза, времето ми наближава и искам при тебе да ям Пасхата си. И те изпълниха това, което той им нареди. И ето, при вечер сядат да вечерят. И беше това тайната вечеря. И той казваше, истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. А те му казваха, да не би да съм аз учителю, да не би да съм аз учителю, да не би да съм аз учителю. Този, който топне с мене в блюдото, той ще бъде. А Юда Искариот му казваше, да не би да съм аз рави. А той му каза, ти сам го каза. И ето, взе хляба, преломи го и давайки им да ядат, каза им, яжте, защото това е моето тяло. И давайки им да пият от чашата с вино, казваше, пийте, защото това е моята кръв. И тя е от новия завет, който сключвам с вас. И тази кръв се пролива за опрощаване на грехове. Като излязоха на Елеонската планина, пяха хвалебствени песни и той им каза, истина ви казвам, още тази нощ вие всички ще се изкушите поради мене. А те казваха, няма. А Петър казваше, дори те да се изкушат, аз няма. А той му казваше, слушай ме, още тази нощ преди да пропее петела, ти 3 пъти ще се отречеш от мен. А той му казваше, дори да умирам, няма да се отрека. И всички му казаха така. И ето, вървяха и стигнаха до едно място, наречено Гецимания или Гециманската градина. И той остави на страна учениците си и взе със себе си Петър и 2 Зеведееви синове, отиде настрани и знаете ли какво? За първи път той пред тях започна да скърби и да тъгува и казваше им, душата ми е прескръбна до смърт. Моля ви, стойте тук и бъдете будни с мене. Падна по очи и започна да се моли, като казваше така, Отче мой,
Ако е възможно, нека ме отмине тази чаша, но нека бъде не както искам аз, а както искаш ти. И се върна при учениците си и ги видя, че те спят. И каза им: толкова ли не можахте да стоите с мене будни 1 час? Настрани и пак падна по очи и пак започна да се моли, като казваше същото: Отче мой, ако е невъзможно да ме отмине тази чаша, нека бъде Твоята воля. И се върна при учениците си и ги видя, че те пак бяха заспали, защото очите им бяха натежели. И той им каза: спете впрочем и почивайте, а ето наближава времето и Син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте! Ето идва този, който ще предаде Син човечески. И ето идват слуги на първосвещеници, книжници и фарисеи, сях Юда Искариотите носят колове и той казва: този, когато целуна, той ще бъде и целува Исус и казва: радвай се, рави. А Исус му казваше: защо идваш при мен? И ето протягат ръцете си, хващат Исус и го връзват, а един от хората, които бяха с Исус, изважда нож и удря слуга на първосвещеника по главата, тъй, че отрязва ухото му. А Исус му казва: прибери веднага ножа си, защото който нож вади от нож умира. Или си мислиш, че аз не мога да се помоля на моя Отец и че той няма да ми изпрати 12 легиона с ангели? Но как ще стане това, което трябва и това, което казват пророците? Как ще се сбъдне то? И ето хващат Исус и не знаят какво да ги обвинят, а един от първосвещениците казва: заклевам те в името на живия Бог, казвай, ти ли си Син човечески? А Исус казва: няма вече да виждате Син човечески, освен идваш върху облаци, стоящ отдясно на силата. Тогава първосвещеник раздира ризите си и казва: чухте ли го какво говори? Той богохулства. Какво друго доказателство ни трябва? Да, той трябва да умре. И всички викат: да, той трябва да умре. И тогава учениците му се разбягаха. Петър остана с него, за да види края. Но една от слугините го позна и казва: и ти си от хората на Исус Галилееца. А той казва: не знам какво говориш. И после отива до вратата и друга жена му казва: и ти си от хората на Исус Назарянина. А той казва: не го познавам. И после всички хора, които стояха там, му казват: и ти си от неговите хора, защото говорът ти те издава. Тогава той проклина Клеси и казваше: не познавам Исус. И ето веднага пропя петел. И той си спомни какво му беше казал Исус, че преди да пропее петела, той 3 пъти ще се отрече от него, и излезе навън до вратата и горко плака. На сутринта водят Исус вързан при Пилат, за да го съди и убие. А Юда Искариот се разкаива за постъпките си. Отива при първосвещениците и казва: той е невинен, аз предадох невинна кръв. А те му казват: какво ни интересува нас, ти му мисли. Тогава той хвърля парите в храма, отива и се обесва на едно дърво, а първосвещениците взимат парите и казват: не можем да сложим тези пари в касата на храма, защото са пари дадени за кръв. И след кратко съвещание решават да купят с тези пари Грънчаровата нива. И знаете ли защо? За да погребват на нея
скитници. Пилат пита Исус, ти ли си син човечески? Исус казва, ти казваш. Пилат пита, чуваш ли в какво те обвиняват? Исус нищо не казва. Имаше навик Пилат да пуска на всеки празник по един прочут затворник, за да се радват ей така хората. Имаше тогава един много прочут затворник на име Варава. Излиза Пилат пред народа и пита, кого да ви пусна, Исус или Варава? Отговарят му, пусни Варава. А какво да правя с Исус, когато наричат Христос, което означава Месия? Да бъде раснат, да бъде раснат, да бъде раснат. Защо? Какво толкова е сторил? Те по-силно викат, да бъде раснат, да бъде раснат, да бъде раснат. Тогава той усеща, че суетнята се усилва, взима вода, измива ръцете си и казва, аз съм невинен за смъртта на този праведник, вие му мислете. И знаете ли какво отговарят те? Да, ние сме виновни и нека кръвта му да падне върху нас и върху нашите деца. Тогава Пилат пуска Варава и Исус дава на войниците и на разпятие. Те започват да го бият, да го блъскат, да го удрят, събличат дрехите му, обличат му багреница, слагат му на главата трънен венец, в ръцете тръст и започват да го ритат, да го плюят, да го блъскат. Някои коленичат пред него и казват, радвай се, Господи, и пак го удрят, пак го плюят и пак му се присмиват. И след като му се наприсмяха, съблякаха багреницата му, облякоха си му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. И по пътя намериха един човек на име Симон и дадоха той да носи кръста му. И ето вървяха и стигнаха до едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, и дадоха му там да пие оцет, премесен с жлъчка, но той отказа да пие. И след като го разпнаха, разделиха дрехите, за да се сбъдне казаното от Господа чрез пророка. Разделиха дрехите ми и за облеклото ми хвърляха жребие. На 6-тия час тъмнина настана по земята. На 9-тия час Исус извика с пълен глас: Илай, лама сабахтани, което означава Господи, Господи, защо си ме оставил? И някои казваха: чувате ли го? Той вика Илия, а други викат: чакайте да видим, ще дойде ли Илия да му помогне? Друг един път взе гъба, потопия в
много тела на починали светии излязоха от гробовете и се появиха на мнозина след възкресението му в свещения град. Като мина събота на разсъмване през първия ден от седмицата, дойдоха Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратите гробни и стоеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехите бели като сняг. Лицата на пазачите станаха като мъртви. Ангелът се обърна към двете Марии и каза: не бойте се, аз зная, че търсите разпнатия. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Елате да видите мястото, където е лежал Господ, и идете да кажете на учениците му, че той възкръсна из мъртвите и че ги изпреварил в Галилея. Там ще го намерите. Ето на, казах ви. И двете Марии с много страх и радост голяма тичаха да кажат на учениците му. Но ето Исус ги пресрещна и рече: радвайте се, даде ми се всичката власт на небето и земята. А вие идете и поучавайте всички на това, което ви научих, и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух. Аз ще бъда с вас през всичките дни до свършека на света. Амин.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и